Спри. Кур, няма да може да изкачи нищо. Давай! Охохохохохохо! Няма бе! Чакай да се върне. Спрете колите там, ако идат коли. Айде месото от Димо! Сега ще ви с моята кола как ще го изкачат. Давай. Остай, няма де. Давай. Няма де. Има ли нещо заложено в коли? Имаме 20 кила месец. О!